Ще ви споделя три най-важни указания за перфектни презентации. Никога не казвайте на слушателите си, че се чувствате притеснени или изпитвате страх. Второ, използвайте жестове на увереност, докато говорите и не скръствайте ръце. Трето, бъдете изразителни, но не прекалявайте. Книгата Езикът на тялото на работното място ще ви разкрие разработени техники за постигане на успехи в продажбите и в бизнеса. Ще ви запозная с речника на езика на тялото, който авторите на книгата са направили, докато градят кариера. В книгата Езикът на тялото на работното място ще прочетете още за овладяването на тънкостите на деловите срещи. Пред вас ще се разкрият най-добре пазените тайни на успелите в бизнеса. Също така ще разберете повече за различните видове политика в службата. В книгата Езикът на тялото на работното място ще се натъкнете и на любопитни факти, които може да са ви от полза, като например, когато имате делова работа в Япония, погрижете се обувките ви да са в добър вид и безупречно чисти, защото японският бизнесмен внимателно ги оглежда, когато ви се покланя. Езикът на тялото на работното място е книга, с която ще придобиете умения и знания за живота на работното място, които могат да бъдат решаващи пред работодател, работник и сътрудник.